Чакай, ще му вкара някой! Така ли бе? Я повестей! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще цъкаме паркури с монстъра. Преди да започна, първо искам да кажа, че изобщо не трябваше този клип да бъде за днес. Но тъй като той ми беше готов, а днес не се чувствам никак добре. И за да не се измъчвам да снимам нещо допълнително, вместо да го кача утре, просто го качвам днес. И разбира се, преди да започнем, ако искате още паркури с монстъра, може да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете HEX22 и HEXPIST22 за отстъпки в OZON.BG. И разбира се, утре в 16.00 съм на жива Facebook страницата ми, линк към която ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гиране. Добре, така няма да спам агаста, защото последния път си спомням какво стана. Газдова Марина! Наистина обаче се променили някои работи в играта. Е, друго си е да не дрифти на куче. Друго си е да не те шлям път. Да, да, тука да не те бутнат всеки един възможен камък. Ама пак предпочитам да имаш и бутане. Не. Тука колата ми уля моята. Много хора рефнаха вече, нещо и ядоса. Защото са без къста ми сигурно. Да. Но никой не е с къста. Не. Е. Василе. Кажи монстъре. Нещо не е наред с колата ми и подскачкам, не знам защо. Не знам, аз се обърквам от твоята, затова реших малко да изчакам, че ще взема да се пребия. Не мога да се фокусирам върху моята. Еми ей така брат, като влизаш в мене, как да стане? Добре, ще знам по принцип да влизам в тези. Не бе, пак ли по същия начин ми се обърна колата, бе? А затова малко по-бавно накрая. То се изтреса. Ама аз няма да игра. Кюфтар мръсен. Единия път през живота си да погледна назад да те видя и ще опадна, бате. Не мога. Я ревни. Ехе, това е нещо друго. Това е ревна, често ти казвам. Не, аз истина. Не мога. Аз това със сезон не искам да го игра. Не трябва да го игра. Монстъре, ти само знаеш да се отказваш според мене. Мога ясно, че се откажа като съм 13, бе! Заради не мога да повярвам, че ги правя тия глупости. Не знам, нещо ми става, аз наистина не мога да игра повече от 13 секунди без да направя, без да ми паш да се разконцентрирам, често ти казвам. Не ми тук не говорите. Не, бе, бате, не мога, днеска наистина не ми е, не мога да игра. Нищо не мога. Ама тая кола бията задница, бате. О, сега това... ръка дойм до дупница да ходим след 300. Е, бате, то как го минаме? Аз го минах по същия начин като него. Ще видим. Силиня, не ли си минал Орайда? Някак да си го минал. Фърстрайнах го. Не мога го фърстрайн, защото колата няма мощност. Как че няма мощност? Аз го минах също. Няма мощност да си стреля на крака, като стигнеш. Има. Бле. Има, ама много трудно. И трябва да ти бържи. Отиди най-отгоре. Монстър, аз съм не добър. Не мога, като съм най-горе, пак падам. Значи не си се засилил достатъчно. Дай фулгас. Ето сега няма да го мина. Без пейс. Сега го минах. Интересно. Като предния път го направих по същия начин и не го скочи. Много интересна игра. Аз даже щях да прескоча чекпоинта. Монстъре, нали знаеш? Аз се бях засилил, че... Моля те, не ми повтаряй за тоя спейс, не аз не мога да игра. Толкова време не съм играл GTA-то, че не мога да... И аз? Не ти си нямаш представа аз как падам просто. Е, питай ме мене, брат, миналото състезание колко пъти паднах шорти беше два пъти до мене, бате. Ма човек, аз на някакви неща, дете никога през живота си не съм падал, падам. И аз. Така като не си играл дълго време. Аз тук даже с дрифтове с пълна газ. Е, ти всеки ден играеш GTA, брат. Не ми минай с номера за ролплея, Васе, защото в ролплея се кара. И не е толкова различен хендлинга. В ролплея го правят различен, брат. Аз знам, че го правят различен, ама пак се кара. Карам къстъм кола, която няма нищо общо. Колата, само да ти кажа, колата е господ, защото колата няма как да занесе или каквото и да било. Да, ама добре, продължавам с оправданията. Все пак различно е да си карал един месец само танкове с дамбо и това. Това е, това е проблем, че караш танкове. За войната ли се готвиш? Разбира се. С какво са с танка на Динко? С виртуалните танкове? Някак. Не, вижте сега, не може ли тази година войната да е онлайн, брат?
Да направим петиция за онлайн война. Интересното е, че сега не става никаква дума за COVID. Да. Е, да бе, защото... Не, друго им е интересно вече, друго им е интересно. Ваня ден видях една статия. Една статия, ба, да преди по втора ден. Ма не бе, сега дори не съобщават болните, брат. Аз викам да си имаме без маска. Интересно вече, какво? 3 години. Тук не видях, че трябва спирам. Малко почивка на хората да дадат. Нали? Че се притесниха. Ма да, ре, махаме тия маски вече, че ми писна. Да почнат да лъжат. То винаги са ни лъгали, брат. Те по новините са най-големите лъжи. Ама аз снимам, така че може ли сега да не купим? Не. Напротив, говорете. В смисъл, да, обичам да говоря за такива работи, ама не и докато снимам. Монстър е нещо, да гледам на едно хубаво трето число стоиш. Мух пайче ще да застреля някой! Така ли бе, я повестей! Аз съм бесен на себе си в момента, не съм на тебе, така че бах, не ме... злобния пинчер! Ама верно, бате, като пинчерите. Моля ви се, устете на малко си... Не! Майка ти мръсна! Тука ми върза, признавам. А, аз се ударих накрая. Оставете ми да си търна в агонията, която си причиних сам. Моля ви. Какво не? Премарвах шортлинката, не знам, защо караш и толкова бавно. Какво? Или шорти булета изпреварих. Кой е трети? Еми, аз съм четвърти вече. Не мога, не мога, не мога, човек. Аз наистина съм... Аз тотално си мисля, че... Заради... Какво играх, което снимаше една игра, където директно спираше, вате? Една малумна игра играх. Мога да ти просто... кажа. А, да, да, в Dying Light колелото, бате. Имаше едно колело в Dying Light, където като се засилиш и веднага спираш. Като... Ма директно, физиките е никакви. И сега човек, за... съм сигурен, че това ми е проблема. Да, вие я купихте, играхте и я спряхте вече. Аз съм я спрял още, ако цака не я спрял. Моля те, моля те, Васе, Васе, чакай, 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 поне ми чакай да финишира се тега. Стига, бе, ба! А, не, не мога, не мога, разбираш ли, не мога, бе, човек! Учите ми! Аз не мога! Лека, финиш лайн! Пак червено, бе, пак си с някакъв различен цвят. Е, да, бе, аз съм винаги в червено. Аз трябва да се смея света нещо жълтичко синьо да взема. Ох, тука не трябва па... Ей, има слипстрим, забрал няма съм да го изключва. Няма преди това също спейт. Монстър е! Как ме избоцка! Мизерник! Завърти се, завърти се, завърти се. Аз ще ти го завъртя, да, поле. Абе, стигаме бутулясва, бе! Не съм те. Ето тука културно трябва да караме, бавно. Бе! Опа! Абе, не бе! Постро аз... падна! Аз мисля, че... Чорти, как ти го хвана тоя педа? Това, карай, карай, тук е скокче! Лето от път, Калемон! Василе, длъжен си! Длъжен си да направиш едно нещо и знаеш какво няма да го кажа дори. Длъжен си да изчакаш! Ако? Ти изчакаш! Алто екзотик! Най-добрия сервис! Ама ни се с това алто екзотика ме изчакай, бе! Аз нямах намерение да се бутаме. Ти го почна този път, да си знаеш. Даже сега мирно ще ми. Я скочих, я скочих, не бой се. Майка, не си единствен. Съхни, бе, мате. Аз се надявах да се засилиш да ме блъснеш. Ама нещо не ти се получи. Аз не иска да те блъсна, иска да те прескоча. Но в момента, в който излетях и видях пропаст. Пропаст, а така. Красота, бих казал аз. Бате, толкова ми е трудно да карам класа в момента. Майко на косъм. Ти поне да си караш. Здравей, Васе. Въпреки всичко, което се случи, няма да те пусна. Не бой се. Не бой се. Баба ми реши кога да влезе в стаята. Знам да я тази работа спокойно. Аз обичам ти какът направя. Да. Невероятно. Аз да се просегна настрани и да кажа да не влиза, да, защото реално сега от другата камера се вижда. Чакай, че не знам какво говоря, изнервих се. Лечи си, лечи си. Ще има време и да се успокоиш и да си изнервиш и още. А, не знаех. Аз сега съм спокоен. Така ли? Да, сега. А искаш да се ядосаш? Опитвам се да не се. Ей, сега ще дойдеш и ти го босна. Почвам да се ядосвам малко. Защото си помислих тук, че ще объркам пътя. Спираш тиктоковицата? Да. Джингиби, няма да ме хванеш. Ими няма. Тук към края на състезанието ли сме вече? Пуснах си радиото, спри!
Какво става тука, е? Ох... Не! Брат! Маско и Васко, Васко! А, така и ти баба го направих, трябва бързо. Сигарин! Прегодих! Презасили ли? Презасилих. О! Не! Батко, не моля те, няма да умра така, няма да загуба така състезанието. Майната му на радиото и без това съм го изкупил. Пак прекратих! Брат, защо не мога? Мамка му! Все да не можеш! Стига! Много прекалявам, не знам защо. В игра, мамка ти! Аре па ти не ме върти така, няма сега как да го хвана. Не бе, няма да фъкъпне тоя никъде повече. Писам и да губа така. Всеки път. Мале! Дарох ти достатъчно шансове. Ти ми даде шансове. По-скоро баба ти ги даде. Какви ще сипа животното в началото още. Гледай какво става. Мале! Ти тъпата игра имам. Не! Запецна ли? Кажи, че запецна, моля ти се, просто го кажи. Не. Поне го кажи. Аре бе, запецни. Малко ми бъгва това. Не, ама това тук най-вероятно няма да го фърстрайнеш, защото аз не го фърстрайнах. Не вярвам да се сетиш на къде трябва да отидеш. Не, нагоре сме просто. Да, да, ама не вярвам да се сетиш какво трябва да направиш. Аз се сетих какво трябва да направя, не можа да го направя. А, чудесно. О, задържах се, не паднах, задържах. Еми, аз мога да кажа само едно. Не, моля ти се, не ме бутай, бате, не ми се губи. Още първото състезание. Finish line, айде! Бате, не е честно, като ми спрах началото, е път, бате! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал, аз мисля, че се справих наистина добре. Ако и вие така мислите, ударете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, ако имате някакви желания за определен клип на GTA, може да го напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че бяхте. Бай-бай и до следващия път.